Славия победи Видима Раковски с 2 на 0 в мач от 9-я кръг на А-група. Пред погледа на Благой Георгиев белите започнаха по-активно и можеха да поведат още в 7-та минута. Вратаря на севлиевци Пламен Илиев не се намеси добре след центриране на Галин Иванов отдясно, но домакините не се възползваха от ситуацията. Играчите на Димитър Тодоров отговориха с опасен шут на Ангел Русев. В 19-та минута Самета Шимов игра с ръка в наказателното поле и главният съдия отсъди дуспа. Тодор Колев изпълни хладнокръвно 11-метровия удар за 1 на 0. След като поведоха в резултата, футболистите на Мил Велев се отпуснаха и гостите застрашиха на няколко пъти вратата им. Влезлия като резерва Васил Велев отправи силен шут, но Кунчев избива в корнер. Малко по-късно гостите имаха претенции за дуспа, след като Ангел Русев се откъсна от отбраната на белите и се строполи на тревата след съприкосновение с Виктор Генев. В началото на второто полувреме изстрел на Божов бе спасен с вещина от Илиев. В следващата атака Галин Иванов проби по десния фланг и върна към Тодор Колев. Нападателя стреля мигновено, но Пламен Илиев спаси. След кратко разбъркване топката попадна отново в Колев, но удара му с глава мина над напречната града. Капитана на Видима Стойчев пропусна най-чистото положение в мача. Халфа се озова на отлична позиция, но не успя да намери рамката на вратата. Ашимов пък можеше да си отбележи автогол в опита си да изчисти топката след центриране на Галин Иванов. В 79-та минута Илия Илиев изведе в коридор Спас Георгиев, който с техничен изстрел прати топката в далечния ъгъл за крайното Славия, Видима Раковски 2 на 0.